Както искате ми наричайте. Днес ще ви покажа колко съм се развил, защото другите клипове се бъгнаха. Не знам, съжалявам, не съм читвал за нищо, пак казвам, ако щете, вярвайте, не ми пречи. Докарах 2 крави, тази третата я направих, тя е пораснала вече, докарах овци. Ако щете ми вярвайте, довърших си фермата. Ето я каква е. Сега ще я видите по така. Това е коледен текстчър пак и още в третия епизод някъде там казах, че ще го има в описанието, но го няма. Та съжалявам за това, просто разберете ме, аз мисля, че не всеки е с 1.7.2 в днешно време. Може и да са, не знам, но ще го пусна сега в коментари, колкото да не ми се сърдите. Това е фермата, ще ми трябва доста сидове и това е. Сигурно се чудите как ще обирам без да се стъпквам. Ами, и тук ще пусна една вода, която ще направя сега. След това тук ще се изкачвам и чай, че някой е търси по скайп. Жоро! Добре, сега снимам. Това ще ми е пътеката, значи като дръпна тази ръчка, водата ще слиза и семената ще атакуват. Аз ще вървя по това. Ето така, може и стълби да сложа. Ще вървя по това и слизам тука. Взимам си нещата. Слизам тук, взимам си нещата и се качвам горе. Кой иска, Жоро? Качвай го. Коя версия ти в Рапса? Защото аз съм в най-новата. И да, това е коледен текстчър пак, това е тревист блок, но понеже е коледен, като зимен, сега ще се го сменя на другия, че малко ме дразни. Този го има към описанието сигурно. И хора, пишете в коментари какви клипове искате да снимам, в смисъл на какви игри. Аз ще направя каквото мога, нали, ако мога да се изтегля или подобно. Ще опитвам и така. Жоро, кажи нещо. Чакай, те пък не те чуват. Жоро, да знаеш, не се качват бързо клиповете. Кажи името на някой. Кажи името на някой клип. Не ми показва. Добре. Гордо е пораснала фермата, тъй че я пускам. Жоро, не те чуват. Ето, пускам водата. Не те чуват. Не знам. Да, качи го да го видим. И ето, водата идва до тука. Малко бавно става чакането докато дойдат, но няма какво да се прави. Много силна вълна съм направил. И ето, виждате, един торч се носи към нас. Ще го вземем, че не трябва. Лапе ги семената.
И това беше клипа, да видите колко съм се развил. Аз ще продължавам, може би извън кадър, даже и ще снимам. Но пишете в коментар на кои игри искате да таковам, защото аз не съм някакъв професионалист, не разбирам от много от компютъри, в смисъл, знам как се играят игрите нататък, обаче някои не знам как се теглят. И затова пишете някои, които лесно се теглят. Аз ще видя какво мога да направя. Да. И виждате как работи фермата. И човек наистина да снима. Нищо. И да, някои неща отставате така извънка, може и по-висок да го направя, но не знам дали си не ми пука. Да, след иначе се минавам отстрани. Ето, това беше. Сега спираме водичката. Няма никакви останали. И вече имаме стаки 56 сидове. Майко. И 42 пшеница. Ухо. Това не съм го очаквал. Та хора, абонирайте се за мен, разбира се, ако съм ви харесал, ако не съм, надявал съм да съм. Предлагайте прякори, ако ви харесва този, не знам, пишете. Съжалявам, че не качвам често клипове, просто съм болен, а пък и не съм аз единствен на компютъра. И да, тук съм го стъпкал. Ще се старая много по-често да качвам, просто влезте в положението и ме разберете. Съжалявам за това, че не съм качил тези двата. Жорно се смей. Едно. Пишете на какви игри, пак напомням на какви игри искате да снимам, които да може да се теглят лесно, както Майнкрафт и както тези. Трябва да направя обаче тук някакво нещо, с което да не тъпча постоянно сидовете. И виждате, хора, че стаки 50 не ми стигнаха за половината, даже от това, което е странно. И не. Така. Ти и ти. А пък теб те убивам. Ето така бачка. Айде бе. И е го нещо. Сериозно ли? Този клип няма да един от най-дългите, просто ще покажа къде съм се развил, кога съм направил. И така. Да, ще взема тук, ще направя ферма. Трябва. Тя фермата няма да е голяма, няма да е нищо особено. Просто колко да има ферма. Той не е някаква голяма ферма, но мен пък си ма кефи. Готино става. Ставахме 2 запас. Трябва да се оставя всички неща, да се прави сега тук на колон. Ставим тук нещата, суровото трябва. Зелената, кожата, тя нямах кожа. Това го ставам тук, ставам пшеницата. Чакала. Кабелстона. Хич не ми пука вече за подредбата.
Да си имам сега малко в мене, просто не ми трябва, мутиката да ми се имам, кофата ми трябва, желязото ми трябва, яйцата не ми трябва, калато ми трябва, това не ми трябва. И трябва да се изкуся тези палави овци. Чек, ти са побъркал ти, ама. Майко, аз колко овци съм пропуснал. Нищо не ми преше да отиде сега. Оле. Твой. А? Да, следно. О, закузвам тази трева. О, не. Нашата къста се стане модерна с картини даже. Да. О, крава. Крава. Нямам пшеница. Да бе. Те ми дават толкова с колко. То много смисъл, май няма от моята ферма, защото те животни с свобода. Макарай бе, трябва да се има. Сега отивам да взема пшеница и да привлека поне тези крави, овците, те не са ми нужни. Сега ще направя картини, да разберете хем как, ако някой знае. Ми е много. Пак се извинявам, че не качвам много. Просто няма начин. Ако ще да вземам пашаницата и привлечам тези крави, показвам новия ми скин, с който вече ще снимам винаги. Може би. И свършвам клипа. А те побъркаха ли са, бе? Пшеница, бе. Аз ли се заблуждавам, бе? Опа. Аз трябваше да кажа уни. И абонирайте се за мене. Това бях аз, Алемен. Менчо, както искате ме наричайте, предлагайте прякори и